Здравейте, мили приятели! Аз съм Юлита и в това клипче, както сте разбрали от самото заглавие, то е на тема важно, както Силвия Александрова, и аз реших да заснема такова видеоклипче. Както вече знаете, или по-скоро някои от вас знаят, днес качих едно видеоклипче на тема съобщение и реших да мине малко време и след това да заснема и да кача ето това видеоклипче, което снимам сега. За предното клипче, което качих днес на тема съобщение, реших ще продължа да качвам видеоклипчета. Това е окончателното ми решение. За това клипче, което в момента снимам, искам да ви кажа, че имате само още няколко дни, т.е. имате още 10 дни да пишете въпроси под онова клипче, което е на тема съобщение, т.е. миналото ми клипче, не това, което днес заснех, а миналото ми клипче. Пишете в коментарите въпроси, защото имате само още 10 дни, т.е. срокът ви е до 20, днес сме 10. И това е всичко, което исках да ви кажа. Ако ви е харесало клипчето ми, дайте палчето нагоре и се абонирайте за моят канал. Ще се видим отново в следващото ми видеоклипче. Целувки от мен! До скоро!